Дами унгър, унгър. Психопат ненормален, престани бе, изпростяваш бе! Дами унгър. Моля те бе, човек, моля те бе! Абе, млъкни бе! Млъкни! Какво направих? Аз само си пеех, мамо. Докато ти стоиш тук и изпростяваш, Марто Джи, твоя приятел, направи нова песен. Казва се "Подозирам" в YouTube. И аз обичам да правя песни, мамо. Да, знам, но си губиш времето, разбери го, а времето минава и е ценно. Сине, ако не се стегнеш, няма да успееш живота. И хората ще забравят. Права си, мамо, мисля да се промена. Разгеле най-накрая да ме послуша. Само че в някой друг живот. Дами унгър. Приятели, който не е чул най-новата песен в канала на Марто Джи в YouTube, да отиде да я чуе. Каза се "Подозирам". Марто Джи в YouTube "Подозирам". Дайте по едно харесване и да напишете долу коментарче. Тък.